твой ден се завръща след рекламите. Време е за международните теми. Многохилядни протести избухнаха в Иран и Ирак през последните дни, след като Дания и Швеция разрешиха изгарянето на Корана заради свободата на словото в страните. Редица мюсюлмански държави пък остро осъдиха действията на антиислямски групи като разпалващи расизъм, ксенофобия и нетолерантност. Защо подобни прояви са позволени? Разказваме във видеото. Поредица от публични изгаряния на Корана разпали гневни реакции в мюсюлманските страни. Турция, Йемен и Ирак бяха само част от държавите, които остро осъдиха действията на антиисламистските групи и поставиха въпроса защо са позволени подобни прояви. През последния месец членове на антиисламистката група, известна като датските патриоти, излъчваха наживо във Фейсбук подобни актове, при които изгаряха екземпляри на Корана пред посолствата на Дания, Швеция, Турция и в началото на седмицата пред това в Египет. В скандинавските страни няма закон, който да забранява оскверняването на Корана или на други религиозни текстове. Още повече, подобно на много западни страни, свободата на словото е защитена от Конституцията, а актове на богохулство не са вписани като забранени. В този случай, силите на реда решават дали да позволят подобни демонстрации. Именно това и направи полицията в шведската столица Стокхолм през февруари, когато властите отхвърлиха молби за подобни протести, на които демонстранти искаха публично да изгорят Корана. Мотивът тогава беше, че така се увеличава риска от терористични атаки. Според Външното министерство на Турция, подобни нападения не само обиждат милиарди мюсюлмани, но и вредят на социалния мир и културата на съжителство. Анкара осъди протестите като отвратителна атака срещу религията. Масови демонстрации бяха организирани в иракската столица. Над 1000 души се опитаха да нахлуят в датското посолство в Багдад. Такава беше ситуацията и в Иран. Местните медии в Катар пък съобщиха, че в знак на протест премахват продуктите от пазара, които са свързани с скандинавските държави. При мен в студиото вече е професор Владимир Чуков, арабист и международен анализатор. За мен е голямо удоволствие. Здравейте. Здравейте, благодаря за поканата. Нека да започнем от там. Първо, така и не разбираме защо се случват тези кадри, които виждаме. Защо едни хора горят Корана в центъра на свръхлиберални държави? Вижте, ако погледнем преди година, това ставаше ли? Преди две години ставаше ли? Не, нямаше такива неща. Нека да припомня за вашите зрители. 2005 година имаше един карикатури на пророка Мохамед в Йолан Постен и 2006 година видяхме атака срещу датското посолство в Бейрут. Същата история беше презет. Всъщност сега за първи път имахме такова изгаряне на Корана. Някой мисля, че малко време след началото на войната на Русия в Украина. Значи, нека да кажем следното. Просто се появиха детайли, които просто много добра светлина върлят върху генезиса. Кои са тия, които горят тия свещени книги? Кои са? Значи, този, който направи прощапълника, се казва Салван Мимеко. Един иракски християнин, който между другото е бил шеф на някаква такава сирийска иракска партия, който е бил, забележете, на иранска служба, която взаимодейства с корпуса на ислямските гвардейци. Последното му место работа е бил в Хашачаби. Това е иракския Хизбула в Ирак. Разбирате ли? Това е човек, който се възползва от статута, свръхлибералния статут по отношение на асирийците в Швеция. Те имат специален текст, който ги закриля. И този човек получава само за две години има беженски статут, след това веднага получава шведско гражданство. И изведнъж отива пред една джамия. Тук говорим за политически умисъл, абсолютно, политическа акция и много, много отвъд идеята за религиозна нетърпимост. Нещо повече. След това се появиха крайно десните. Това е Расмус Палура, който е отцепник от датската народна партия, която се появи кога? Когато в Швеция се появи една партия, това е 90-те години, партия на мюсюлманите в Дания. Между прочим, нека да припомня, аз съм писал стати. 90-те години в центъра на Копенхаген имаше една демонстрация от привърженица на Хизб ут-Тахрир. Това е фундаменталистка радикална партия, която пледира за световен халифат. И те казваха, нека да направим вилаят Европа,
столица да бъде Копенхаген. Това беше 90-те години. Когато и тогава, между другото, даваха големите помощи. Давам от собствен опит. Арабите, които живееха в България до 90-та година, масово отидаха в Дания. Аз ги питах защо. Защото даваха пари на калпак. 1365 долара. Ти си в момента представете. Има ли такава политика? Тоест, можем ли да кажем, че притокът на близкоисточни жители към скандинавските държави е причината, е финансовата помощ, която получават? Значи, първоначално беше така. Или е свързано просто с свърхлибералните им конституции, които позволяват? Значи, до 2015 година в Дания беше по този начин. Когато обаче нахлуха масово, знаете, това голямата екскурзия 2015-2016, Дания веднага преустанови тази политика. Швеция, забележете, беше единствената държава в Европа, в която в момента, в който сириец стъпи на шведска територия, автоматично получава статут. Нали? Добре, да се върнем само обратно към генезиса на цялата ситуация. Доколкото разбирам, първият човек, който се опита да изгори Корана, първият, който изгори Корана публично, по вашите думи в момента, е човек, който работи в Иран, на иранска служба. Ситуациите се засилиха, такъв тип ситуации се засилиха след войната на Русия в Украина. Иран и Русия са близки дипломатически, военни партньори, включително във вашия сайт наскоро пишехте, че те дори ще произвеждат общ дрон, нов вид дрон. Нека да продължим кои са тия крайно десни. Вече споменах името на първия, Расмус Палура, който е шеф на стабилна права, така се казва неговата партия, която се отцепила от тази крайно дясната, която се формира 96-та, датската народна партия. А този, който изгори буквално преди няколко дена в Копенхаген, забележете, понеделник изгориха Корана пред иранското и пред иракското посолство, а във вторник пред турското и пред египетското. Веднага човек, като погледна международната сводка, буквално в момента Сиси е в Турция. Президента на Египет е в Турция. Президента на Египет е в Турция. Защо? Това да стане тема за разговор. Кой печели от тая провокация най-ново? Вижте, ще цитирам министъра на гражданската отбрана на Швеция, който казва, че това са партии, които се подкрепят от Русия. Нещо, което го виждаме в цяла Европа. Цяла Западна Европа има такива партии, проксита, които се финансират, които се направляват от Русия само и само. Тоест, да стане дестабилизация. Ние създаваме от едната страна проблема, имайки един човек, който отива в центъра на Стокхолм или на Копенхаген, пали Корана. От другата страна има една скачения съд на крайно десните, които наскачат с обратните тези. Вижте, за създаване на напрежение. Това са проксите продажници. Проксите продажници, които очевидно не желаят Швеция да стане член на НАТО. И знаете, там има един изпитателен срок. Ердоган каза да. Аз ги пускам. Обаче турския парламент дали ще ги пусне, ще видим. Ердоган не може да не вижда цялостната ситуация. Тоест, идеята е, той ще използва ли тези провокации като оправдание, за да не приеме Швеция в НАТО? Това е натиска. Вижте, Ердоган, колкото е да е голям диктатор, все пак има обществено мнение. Когато, да речем, имате 100 000 човека излезат на улицата, когато и атакуват шведските посолства. Това, което се случи на Швеция буквално сега, тези дни, превзеха шведското посолство в Ирак. Изгониха шведския посланик. Нещо повече, на 5 или 6 места в ислямски държави, шведските посланици бяха привикани. Тоест, тотален крах. И естествено, Турция няма как това да не влияе. Няма как турското обществено мнение да не се настрои срещу Швеция. И естествено, депутатите какво ще направят? Те не могат да бъдат извън общественото мнение. Тоест, схемата е толкова прозрачна, която, да речем, видяхме Брексит. Mm-hmm. Спомнете си там историите с Брексит, как се получи. Не само с опитите за отцепване на Каталуния, имаше същите... Пак ви казвам, това е същата схема. Между прочим, още един аргумент. Преди 20 дена се появи в арабски сайт един много интересен клип, в който човека, който изгори Корана, този Салван Мамика, прави контакт с един египтянин, забележете, избягал от Египет, мюсюлманин, приел християнството и избягал къде? В Екатеринбург. И това е клип, който го излъчва чеченския министър на информацията, който казва, тези двамата координират действията си. Тоест, едва ли не иракчанин на швед дал указание на египетския християнин, който е в Русия, и той се появява там пред една джемия и почва да я ръси с Корана с алкохол. Тоест, разбирате ли, руската връзка е повече от очевидна. Рекапитулацията, доколкото разбирам в момента, е следната. Русия има интерес Швеция да не влезе в НАТО.
Това е инструментът, през който може да се оказва натиск върху Турция и върху общественото мнение в Турция, най-вече върху Ердоган, за да не позволява на Швеция да влезе в Алианса. Това е тезата. И това е, всъщност трябва да направим един извод. Много е важно какви проксите имате на вашата територия. В чий интерес те работят? Господин Чуков, на колко държави в Европа и в Европейския съюз има проксите руската държава? Ние си говорим за България много отдавна. Говорим си за Сърбия, тук до нас, говорим си за Северна Македония. Там говорим за един друг свят, за един скандинавски свят, за едни хора, които в нашите глави са много по-развити, ако щете, от към гледна точка на сигурност, от към цивилизационен избор. Говорите за проксите. Ето тази партия, датски патриоти, дори не може да участва на изборите. Там, за да участваш в изборите, трябва да имаш 20 000 гласа. Подписа трябва да имаш. Те са събрали 120. Ето това е проксито. Разбирате, това са екстремисти, които са взели някой друг лев и естествено викат и крещат, така че, нали, да се опитат да уберат тези най-крайни десни слоеве и самата държава. Било то Швеция, било то Дания. На Иран в ситуацията. Знаем, че Иран и Русия на практика си поделиха Сирия. Продължават да се подкрепят, но доколкото разбирам, Иран активно участва в този тип провокации през хора, които са работили за държавата. Тоест, има ли някаква договорка между Русия и Иран, която Иран да получи нещо след... Ако приемем, че опитите на Русия да разцепи... Там не са хармонични отношенията. Значи Русия и Иран се явяват икономически конкуренти. Знаете, и двете са износителки на нефт. На петрол и газ. Там нещата са моето си е мое, твоето си е твое. Нали, всеки играе самостоятелно по отношение на санкциите. Но когато стане въпрос за военна координация, координация на европейския континент, там очевидно нещата са ясни. Нека да припомня, че миналата година, юли месец, цитирам израелски източници, имаше кибератаки, забележете, срещу сайтовете на КПП-та на Румъния с Украина. Там, където влизаха ужасно много бежанци. Тоест, източника на тези кибератаки се оказаха ирански групи. Споменахте Румъния да влезе малко във войната на Русия с Украина. Тази сутрин стана ясно, че руснаците са ударили румънски кораб в украинско пристанище. Преди няколко дни войната се премести и ударите бяха на 200 метра от румънската граница. Вървим надолу по река Дунав. Има ли възможност войната да се пренесе все по-близо до нашите граници, до натовските граници имам предвид? И смятате ли, че Русия има достатъчно самочувствие и, как да кажа, такава авантюристична лудост да направи някаква такава беля? Вижте, не съм конспиратолог, но все пак следа, слушам не само български източници, руски, ако щете, западни, но и арабски източници са изключително добре информирани. Това, което каза Пьотър Толстой, за мен беше скандално. Говорите за изказването на депутат от Руската дума, който каза, че на практика българското Черноморие е руско и че могат да направят провокации в България по всяко време. Вижте, вие видяхте, нали, реакцията на представители на нашите официални институции, че това още няма нищо. Това просто Путин никога няма да нападне България. Вие видяхте мнението на Толстой за България. Вие чухте какво каза той, че... Изключително брутално и обидно е. Изключително. Пак ви казвам, че това, което виждаме го в момента, господин Това, което ние виждаме в Дания и в Швеция, което те се опитват да влезат чрез либералните конституции, във всички случаи подобен подход ще бъде използван от съответните служби и центрове в Русия, за да го направят и в държави като България и Румъния, които те считат едва ли не за собствен двор. Колко е голяма опасността пред страната, не имайки предвид, че отдавна има съмнение за пробив в българските служби. Абсолютно ясно е на всички, че имаме и политически играчи, които очевидно действат в услуга на Кремъл. Не искам да правя такъв анализ. Ще стана много така. Ще се наклона в едната или другата посока. Тук е работа на политиците, на държавниците да преценят къде е националният интерес. Ето, ние не знаем какво е национален интерес. Едните казват, ти си предател, другия казват, не, ти си предател. В теорията на външната политика, която аз преподавам от 20 години, там имате освен национален интерес, имате един низ от термини. Това е национална догма, национален идеал. Това са неща, които са формирани през вековете. Ето, ние тук не можем да се договорим всъщност за националния си празник. Но, така или иначе, мен ми се струва, че процесите, които в момента текат в България,
Много ми наподобяват на 10 ноември, само че 10 ноември беше само върха. Един човек си отива, пристига един друг. Сега в момента ние тръгваме надолу, а това надолу вече обхваща много хора. Проблема, като че ли изглежда в България в момента, че промените не се случват чак толкова много през върха, колкото има нещо колкочещо отдолу. Отдолу. Ето вие, например, предната тема, която имаше за образованието, тъй като аз имам отношение към образованието, искам да ви кажа, че някои от българските политици са просто формирани в светлината на преподаватели, които са абсолютно промити мозъци. Не искам да споменам имена. Ние всички виждаме примерите, излизат постоянно в социалните мрежи. Тоест, тук трябва да се сложи акцент върху отговорността на човека, който преподава тази материя. Ето, погледнете сега в връзка с дебатите, които 3 март или 24 май. И вие може да прочетете две истории на България. Буквално две истории на България може да прочетете. Какво правим в тази ситуация? И в един момент конфронтация, крясъци, викове. Но въпросът е следния. Нека да не стигаме до шведски и до датския случай, което откровени проксита работят против интересите на своята държава. Тук мога да ви говоря колкото искате. Колкото искате. Това просто до там да стигнете, че в столицата ви да рекламират Копенхаген да стане столица на вилает световен халифат. Европейския халифат. Това беше 90-те години. Има клипчета. В Швеция да не говорим. Разбрах ви. Много благодаря. Професор Владимир Чуков, арабист и международен анализатор, ми беше на гости. Пускаме ви да си тръгвате вие. Но нещо много важно излезе от разговора с господин Чуков. Всъщност, оказва се, изгарянията на Корана в скандинавските държави, в Дания и в Швеция, най-вероятно не се дължи на някаква религиозна непримиримост, а по-скоро е провокация, прокси поредната прокси война на Русия в Европа. Сега реклама.